Агенция Пътна инфраструктура бяха отворени ценовите оферти на кандидатите в откритата процедура за избор на изпълнител за изработването на прединвестиционно проучване за трасето по направлението Монтана-София с тунел под Петрохан. Бъдещият изпълнител ще трябва да посочи минимум три варианта за развитие на ново пътно трасе с тунелно преминаване под Петрохан, посочват от Агенция Пътна инфраструктура. Въз основа на извършеното проучване ще бъде определен пътният габарит на направлението. Ще бъдат проучени и необходимите капиталови вложения за реализацията на проекта, както и разходите за поддържане на годишна издръжка на пътя и пътните съоръжения след тяхното реализиране. Най-ниската възложена цена за изпълнението на договора е в размер на 240 000 лева без ДДС, а най-високата – близо 444 000 лева без ДДС. В открито заседание бяха съобщени ценовите предложения. Съответно ще бъде направена проверка на същите и наличието на хипотезата за 20% по-благоприятно предложение от средната стойност, така че на този етап комисията приключи своята работа. След приключване на прединвестиционното проучване следва процедура за оценка на въздействието върху околната среда, въз основа на която ще бъде взето решение за одобрение на вариант за бъдещото трасе. След влизането в сила на решението по ОВОС ще се пристъпи и към изработването на идеен проект по одобреното трасе. Индикативната стойност на обществената поръчка е 500 000 лева без ДДС, а срокът за изпълнение 180 дни.